Здравейте, аз съм Габинка и добре дошли в канал ми. Днескашното видео ще бъде влог, че какво правя днес. Очаква се да правя интересни неща. Първо, се изкъпах и се гримирах съвсем семпличко, лекичко, защото отивам в центъра с една приятелка да се видим. Може да се снимаме, може да хапнем нещо, може да се разходим. Сега ще видим какво ще правим. Нямам си ни идея. Може да отидем на шопинг. Имаме само 2-3 часа с нея, защото после съм на фотосесия. Точно така, на фотосесия съм с моята фотографка и ще ходим на някакви странни места да ме снима. Надявам се да се получат много добре снимките. Просто не знам какво. Още дори не знам точното местоположение, което е намислила. Но да, всичко ще се получи по план. Трябва да ви кажа също, че е с промокод Габинка 19. Получавате 10% отстъпка в Озон.bg. Там има супер яки неща, като започнете от книги, игри като игри за навън, настолни игри, също и компютърни игри, конзолни игри, всякакви игри. Има и много яки надуваеми дюшеци, има много яки книги, просто има почти всичко, да не кажа всичко, което ви трябва. И имам и тениски там. Да, с промокод Габинка 19 получавате 10% отстъпка. Отдолу ще има линкове. Мисля, че и в коментарите ще сложа, и в описанието, така че ще ги намерите. Аз е време да се оправям по-бързо, да се обувам, защото отново закъснявам. Както винаги. И косата ми още е мокра. Тя се вижда, че е мокра. Малко ще я посреша и не знам дали ще имам време изобщо да я суша. Добре, че е топло навън. Лудница, лудница, лудница. Вече сме на центъра и е адска жега. Излезнах с мокра коса и вече ми е суха. Уникално топло е просто. И да, мисля вече да не излизам през деня, да се стоя вкъщи като картица. И вечер, когато захладне, може би към 9-10, тогава е време за излизане. И да, ще си променя графика тотално и ще живея нощем. Мисля, че това ще бъде по-приемливият вариант за живот през лятото в Пловдив. Вие какво мислите при вас, такава жега ли? Оставете коментар и ми препоръчайте съвети за разхлаждане. Сега търсим кафене, къде да пием нещо студено, например фрапе, лимонада, и ще видим какво ще намерим. След хладното фрапенце е време и за мезенце. Време е да хапнем един мазен дюнер. Оле, колко много време не съм яла дюнер, просто не е истина. И да, сега ще хапна, ще се насвиня и после ще се прибера, ще си взема една чанта с рокли и отивам на фотосесия. Звучи просто прекрасно. Денят ми днес ще бъде просто уникален, нямам думи. Времето е много яко, леко подухва и не е чак толкова горещо вече, така че е идеално. Аз много бързах, закъснявах, затова не снимах докато се оправям, само си сложих малко по-хубав грим, едни мигли и си поправих малко косата, леко я поизправих, защото няма време да я накъдря, защото Габинка винаги закъснява. И сега сме на едно поле, което го търсихме 50 000 часа, търсихме лавандула, нямаше лавандула, беше на някъде на кандата, мъдата в дивия запад и се отказахме да ходим. И намерихме това поле и ще снимаме тук. Имаме много арсенал, така че се надявам да станат хубави снимки. И е време да започваме. Ама точно как си го мислих, точно срещу слънце. Изглежда много, много яко! И ще хванем нашият прекрасен залез в нищото. О май гад, имаме рефлектор, имаме дрехи, рокли. Гледайте какво става, тук имам 50 рокли домъкнати. Имаме книги, огледала. Знаете ли колко яки неща стават с това огледало? Просто уникални неща. Ето това е магическото огледало, в което виждате Габинка и билетите ми от София, които са оставени отзад на телефона ми, естествено. И картата ми за фитнеса, която не е продуктово позициониране. Но искам да кажа, че снимките стават уникални и не знам защо нещо не ме фокусира както трябва в това огледало.
Обаче вижте полето зад нас. Оле, колко е яко. О май гад. Визията е друга. И наистина с тази руса коса, тези очила, тази рокля червена и това червило изглеждам брутално. Кой каквото иска да казва, аз знам, че съм брутална. На това поле в момента съм просто уникална с тези обувки, които са по-високи от, мисля, че всичките ми други обувки. Няма друга такава, като мен, която дойде с такива обувки на поле, да смея толкова рокли и да съм с червено червило и тази рокля като за бар, на къра. Просто аз съм уникална. Беше супер забавно днеска и снимките станаха невероятни, наистина. Просто с този залез, този залез, който вие не виждате, за съжаление, наистина изглеждат уникално и просто нямам търпение да ви ги покажа. Но, затова не забравяйте да се абонирате за Instagram ми, където ще ги качам много скоро и ще видите и още снимки от фотографката ми в нейния профил, така че трябва и за нея да се абонирате задължително. Вече се прибрах, снимките минаха просто чудесно, невероятно, прекрасно, нямам думи, супер много се забавлявахме и на пътя минаха няколко петли, коне и така животинки пред нас, докато обикаляхме из селата. Не намерихме лавандулови полета, каквато беше целта, но снимките станаха страхотни. После минахме и през баба ми, защото събирахме, ядохме, пихме и се веселихме с гости и се прибрах. Сега ще обработвам влога от днес и ще спя, защото съм адски изморена. Ама адски изморена. И просто нямам търпение, леглото ме обича в момента. И трябва да ви кажа, за всички от вас, които ме питате кога ще стана розова. Ами много скоро ще стана розова. Другата седмица имам оговорка с едно момиче да се правим двете и да снимаме видео и ще бъдем много яко. Само просто трябва да дойде оговорката ни. Не съм забравила, ще се направя розова, не ме хитайте, не питайте, моля ви. Ще бъда розова, както съм ви обещала, ще си спазя думата и всичко ще бъде наред. И сега не съм гола, защото получавам и супер много коментари под клиповете си. Защо снимаш гола? Как можеш да снимаш гола и така нататък? Не! Представете ли си, имам дрехи. Просто така изглежда, че съм гола, защото дрехата не ми се вижда. Но да, май ще трябва да снимам така, някакси, за да ми се виждат дрехите по-хубаво. Не снимам гол. Това е сигурно. И това беше всичко за днес. Благодаря ви, че гледахте. Не забравяйте да се абонирате и да праснете лайк на това видео. И бай!